Нещо да се търкаля. Има още едно. Трябва да има още едно, което да го държи. Да. И това трябва да го захванете сега и да го вкарате вътре и да го стегнете. Това е щипка само. За едното нищо. Отверката. На видео го праскаш, нали? Как се бори с кората. Не, аз си дадох, не кмениш. Ето го. Ето го, да. Луто мора да има, ето го, Иван. Това е с такова. Бебе, с те 20. Сега те 15. Тури конците настрани, пак да не се завързват. Добре, тия конци, що не се прибират вътре? Само нека да каза, че срещата не е технически. Абсолютно. Да се ли сложили по-на ластичката на Ксантията? Не, няма макара. То не е макара, то е един ластик, който идва от тук и дърпа на там, а пък това от там дърпа тук. Да, иначе няма. Изпуснеш ли го вътре е свирено. Чакай се, тук те сме го разгорили, да е отверката. Ето, това е в мене. Отверката не е в мен. Хора, стига сте ме кърнали. Сложиш уплътненици. Шабичката. Не го стеги толкова много. Това разтваря. Да, вкараш го навътре, ще разтвори, не мога да вкараш. Сега трябва да го штракнеш. Тук трябва да го штракнеш. Не, това Не, първо това е трябва да там. се сложи Това най-напред гората. трябва да се сложи се. Чакай сега. Гледаш ли белезите? Ето тук според мен. Пък те... така трябва, още малко май. Не, те тук трябва да е. Сега ще видим. Оп! Си захваща. Да, захващаш го и така, нанизаш го и го навърташ. Ето. И то разтваря перките отвътре. Кога ще правиш задния мост, че се питат хората, защото така стои? Друг път. Ама десна гума, верно сега нека така е да прави. Не, аз имам чувство, че по-скоро от тази страна е по-ниско. Просто торсиона не е такова. Не бе, виж гумата как е, Ами да, да е. Торсиона. Чупила е торсиона, как да не е? Торсиона не е щупена. Просто не е на вид достатъчно и тя пада по-ниско и се обръща. Слушай са, тук има някакви флуиди. Наскоих и ето Иван се забраха двамата и поне двамата сглобяват коли като бесни и сега гледай какво стана. Ти не ме амбицираш, защото моята днеска не се ме разглобяла. Така. Днеска изгубих една кора, между другото, признавам се.